Започна описването на паянтовите постройки в западната част на квартал Лозенец, съобщи днес пред журналисти кметът Живко Тодоров. Постепенно в квартал Лозенец ще въвеждаме ред. Започнахме описването от миналата седмица на всички паянтови постройки, които има в западната част на Лозенец. При описанието, ако надявам се, че вие ще дойдете в момента, в който връчваме самите актове, за да видите в една паянтова постройка, буквално скована на 2 на 3, живеят по 15-17 души. И всеки момент може да падне покрива, може да убие човек, дете, за да не се правят после манипулации в различни медии, че ние едва ли не решаваме хората от покрив. Те нямат покрив и в момента. Това не е покрив. Това е опасно. Нека да видят и в европейските държави, че това, което се случва при нас в момента, е опасно за здравето на тези хора. Ние не трябва да го позволяваме това. Прави се промяна в регулацията, за да се осигурят 92 парцела, които ще бъдат предложени на преференциални цени на живеещите в незаконните къщи. Едва тогава ще се пристъпи към събаряне, коментира още кметът. След като го направим това нещо, ще можем да преминем към събаряне, за да няма упреци към нас, че правим нещо без в нарушение на европейските директиви. Едновременно с това обаче описваме тези паянтови постройки, защото се наблюдава тенденцията от Черпан, от Нова Загора, от Сливен, от Казанлък включително. Идват хора, които са с много нисък социален статус. Буквално вземат от някъде тухли, керамиди, дървета, всичко колене и правят нещо, което да е колкото да има покрив. И се населват там, както ви казах, 17 души са приброили вчера в една паянтова постройка. И даже се чудят как живеят там въобще и какво е. Вътре палят огън, за да се топлят зимата. Без никакво електричество, без нищо абсолютно вътре. И това всичко идва пък от гората, където хората да се кът незаконно. Така че ще са много свързани проблемите и ако не решим единия, няма как да решим и останалите. Общината ще закупи уред за измерване на шума, за да се сложи край на силната музика през нощта, особено в квартал Лозенец. Кметът поясни, че по този начин ще има вече точни данни за силата на шума и нарушителите ще бъдат санкционирани строго. Ще се следи и за шума от моторните превозни средства. Уредът ще се ползва както от общината, така и от органите на реда.